Ти, господине, състои бялото облекло, деца облече. Кажете, господин. Добре, сега кажете, станахте шейх ли какво? Не сте ми купили копия. Ами, че кофия. Как кофия? Добре, добре. Може само бяло облекло, ама той нищо не знае. Много добре. Ето е най-хубаво, че купила си бирата и си гледаш телевизията. Да, бе, купете. Ей го, аз школ съм. Така. Ако нямате пари да ви дам на Нямам, много съм зле, нямам пари. Да заем. Дай назаем, дай ми. Да взема едно афениче, тук нещо. Не, той наистина ще студиям с климата. Нека таман бе. Къде е таман, бе? Аз съм от банята, излизам. Нека да спустим малко да се Како ходи. Николинке, Кака Николинка? от бане идвам, Кака топла съм. Николинка, като види тия столни си се пихаки. Бубката. А той има един познат, викат му Кака Николинка. Кой да е? Иван, как го викат? Испанеца. Иван Испанеца, Кака Николинка. Господи, не са още столни, ще е малко скъпичко. Колко евро ще извади сега? Извади евро да ви. Нямам. Извади. Нямам. Айде. Нямам. Имаш. Като ми дадете, ще имам, аз нямам. Ай, Иван, стига. набутай балята. Я не са пренал отвори зимите бири. О, ти какво прикаваш, бе? Добре ли си? Не ме кара да отидем да почерпиш горе при оно и матше. Той ще найде. Ти ли? Ще найде. Не, то въздуха сам докато те види и подигна маста. И ще ни изгони. Готов съм И аз. подигна маста. Я гледай, виж, докато такова, виж какво става. Палатката става. Става. Да. Ей, господин, мога ли да снимам? Да, бе, снимай. Айде нагласи пари за някой бира, айде. А? Нагласи пари за бира. Нямам, бе, господин. Как нямаш, бе? Ами нямам. Ей, Иван. Шампанско и сълзи. Нито шампанско има, нито сълзи. Нито сълзи, нито клип, нито интернет. Интернет йок. Пари йок, интернет йок. Абе, нищо. Нищо няма като цяло. Умряла работа, господине. Съжалявам, че дойдох. Ми така ще бъде това. Да. Няма друг изход. Пари са Дедът работа. беше седял преди тук. Преди тук трябва да седиш да и... А? Ще кажа, дедко, аз не знае, че имаш толкова събожатели. Да, бе. Е. Господин, къде ми камерата да видя какво? Той Калинчо да го и папароса. Уж. Не знам. Не. Ние едва. Той не е негов тип, нали? Пък не знам сега. То знае ли човек? Знае ли човек? Той дидо стисна, бе. Да, он е ни човек. Камерата, господин, е пред капа. Включвай. Може да снимам? Да, извади пари. Как? Ще ви извадя. Колко? Айде бе. Ви извадете пари. Къде е еврото? Евора. Ви извадете пари. Али пара имаш? Пара струваш. Айде Да. Айде да те видим бе. Следите се пари, ето ги дадох. Айде забираш, ще ги дадеш последните си пари. Нямам. Добре, айде ще ти дам 10 евро за часовника. Да, на най-маро. Ако искаш. Не забрави. Има банкомат, ще изтеглиш от карта. Ама аз нямам и по сметка. Тъй ли? Аз съм ходил с чекали. Така. Господине, ако искате вярвайте. Вие как ме гледа? Знам. За 100 евро. Знам. Така, извади сега да пием по някой бирай. Да бе, дайте пари, ще ти купа. И аз ще си... Ама не бе, всеки си купува отделно. Айде. Не. Айде бе, 2 бирички, няма да живееш 100 години. Господин, аз утре как ще пазаруваме? Мога ти отпусна още 10 так. 20 так. Няма. 10 плюс 10. До сега колко на там 40. 40. Може да ти отпусна още 10 тари. Аз ще купувам бързо. Добре. До утре ми дадете 20. Не, 10. Не. 10, защото може да няма. Кой искаш? 10 си купиш, който искаш. То на одрен знаеш колко е ефтино. Ще купя нищо и 10. Как не можем. Че тя бирата да струва 100 евро. Колко струва? 5 евро. Две бири. Айде. 4. Ко тогас? И... Айде. По 2 бирички и край. 6 секунди. И капала да приключим сезона. Добре. Разбрах. В Истанбул, като не спим 2 бирички, И ни пихме 2 пъти по 2. тук сме на 6-ти етаж, пак няма тераса. Кака ти кате не писа, бе, да